Нашето пътешествие до Лондон започна. Ядохме гадна принцеса за 18 лева. Чакахме на летището и пристигнахме в Лондон. Добро утро или добър ден от Лондон. Днешният ден върви абсолютно по план. Значи, ако пътувате за Лондон от България с Swiss Air, по-добре не пътувайте. Може да тръгнете пеша, може да си хванете друг самолет, да отидете до Гърция, примерно, там да си хванете самолет или само да не пътувате от България с Swiss Air. За втори път летя до Англия. В интересни истината, първият път беше преди много години и беше до Манчестър, не до Лондон. По-гаден полет от този никога в живота си не съм имала. Значи първо, че беше пълен с българи. Но това не е проблема. Проблема е, че седях до семейство, което през целия полет, през половината полет яде сандвичи с шпеков салам, а втората половина на полета ги повръщаше тия сандвичи. Което беше ужасно. За полет 3 часа. Искам да ви кажа, че това беше отвратително. В смисъл, много е гадно да не можеш да станеш да се тръгнеш просто. Но да, стигнахме и естествено, за да удължим агонията, си объркахме станциите на метрото. Пътувахме още 1 час, докато стигнем до хотела, който е в центъра, но няма значение, нали? Ние обичаме пътя, важен е пътя. Спали сме 3 часа. Сега ще пием една бира и ще се опитаме да оцелем докато хотела ни освободи стаята. Ако не, просто ще ни падне кръвното, защото аз не виждам друго какво мога да се случи. Какво мога да кажа за Англия? За Англия мога да кажа, че всъщност нищо не се е променило за последните 7-8 години, освен че инфлацията е 100%. Какво имам предвид? Ако преди 6-7 години крема сирене в Филаделфия беше 1 паунд, сега е 1,90. Транспортът все още е много скъп, храната и живота, пиенето, яденето в заведения продължава да бъде толкова скъпо. Аз съм живяла в Манчестър. До Лондон така и не съм идвала. Затова решихме да посветим това пътуване на Лондон. И ще ви кажа какво ще разгледаме. Ще ви взема с нас да се потопите в Лондон, тъй като в интересни истината не намерих интересен влог. Другото смешно нещо, което искам да кажа е, че по прогноза го даваше 30 градуса, най-хубавата топла седмица в Лондон. Искам да ви кажа, че тук е кучето. Ние си носим само къси ръкави, предимно и основно, не знам какво ще правим. Днес нямаме никакви планове, минахме през Латърстоун с книжарницата, която е точно до хотела ни. Тя е огромна, страхотна, аз си харесвам неща, които ще си купя преди да се тръгнем. Но за това по-нататък, сега ще пинем бира и ще се насладим на шумния прашен мръсен Лондон. През първият ни ден нямахме абсолютно никакви планове, освен да се разходим до най-близките забележителности, да хапнем нещо вкусно и да опознаем града. Интересна истината не мога да кажа, че Лондон прави някакво изключение от общоприетата Англия, освен, че е доста по-пренаселен. Изключително интересен беше китайският квартал, няма как да пропуснем Чайнатаун на фона, този беше доста по-голям, който е доста величествен, за разлика от останалите, които съм представила тук. Не ядох нищо. Откровено казано, никой от нас няма желание да пробва нищо за ядене, а и за други неща. Но ако вие сте пробвали ресторанти или някакви места за бързо хапването, споделете дали след това сте завършили в някоя първият ден беше леко студено, интересно, но през останалите дни бяхме през цялото време по къси панталонки и къс ръкав, което е страхотно. Както нямаше да обикараме изобщо, така не сме спрели. Минахме 10 000 крачки, почти умираме, но това си е нормално за нас. Все пак не е като Париж, там беше стилен, за който щях да снимам влог, ама така и не снимам, защото съм крайно несериозна. Не съм взела микрофон, затова звука на това видео ще бъде пократителен, но сме пред Биг Бен, ще ви покажа как изглежда. Има ужасно много хора, но поне времето се оправи и не умираме от след. Беше в ремонт почти целият център и навсякъде имаше някакви ограждения, както и ужасно много хора. Нещо много важно за храната в Англия е, че повярвайте,
изглежда по-зле, т.е. на вкус е по-зле, отколкото изглежда. Видяхте нашата феноменална вечеря. Традиционно за Англия, че храната е отвратителна. Тук хората ядат само полуфабрикати, които се продават в супермаркетите и единственото, което правят е да ги претоплят в фурни, микровълнови или там други такива уръдчета, в които може да стане храната годна за ядене. Ние вече сме доста уморени и се прибираме да си легнем по светло. Минахме 10 км горе-долу пешеходно, така че сме си хванали Activity Goals. Преди години, като бях тук, бях доста време. Поживях малко. И това, което много ме тормозеше, беше, че няма нищо за ядене, освен пържени картофи и бургери. Аз преди този момент тогава не се храних въобще с джънк. Та бях много тъжна, че няма какво да си хапна. Така че обявих на Методи, че най-вероятно утре ще почиваме по-български. И ще минем през супермаркета, си вземем крема, сирене и хляб, които между другото са по-евтини от България, но това е друга тема на разговор. Та ще се правим закуска вкъщи, поне да знаем, че едно от храненето ни горе-долу остава за нещо. Вече сме така уморени, както се вижда. Но да, отиваме си към хотела, който между другото е една добра локация. Ще ви пусна, може би, някакво кадър там. Не от стаята, защото тя вече е кочена, но да. Гледайте нататък, може да ви е полезен този влог, защото в принцип Англия не е страна, в която хората да почиват дълго. Не знам дали след вас има такива, които се възхищават на държавата. Аз като човек, който прекара тук време, не мога да кажа, че съм от тях, но Лондон е задължителна дестинация, най-малкото защото е голям град, има история и е хубаво да се види, затова ние решихме да го направим, макар да умираме от глад тук няколко дни. Носим си пробиотик, така че няма проблем. И така, гледайте нататък. Тук се заговорихме, така че забравих да добавя нещо. Всъщност, едно от нещата, които стават за ядене в Англия, в Лондон предимно, е фиш енд чипса. Така че, ако сте почитатели на рибата, препоръчвам да пробвате. Естествено, то не става за ядене всеки ден, но е добър вариант. Навсякъде го правят вкусно, така че може да пробвате нещо, което горе-долу пак е джънк, пак е пържено, пак имам бланширани картофи вътре, но поне не прилича на тарта, който яде Методи. Така че да. Ден 2. Добро утро. Спахме 12 часа и за първи път, откакто сме ходим по почивки, затова съм толкова подпухнала, сме се наспали. Сега ще си направим закуска, ще си спържим яйца или ще ги сварим, не знам още какво ще ги правим, но нещо по-хелти, защото нямам желание да ям поредния сандвич с изсъхнали домати. Но искам да ви кажа нещо интересно. Вчера ви загаднах, че съм живяла за кратко в Англия. Когато бях на 20, реших да замина при гадже в чужбина и се преместих да живея в Англия. Това беше най-катастрофалното решение, което съм взимала в живота, но до ден днешен, когато се сещам за това колко съм била глупава, истински се забавлявам, защото според мен преди да се оженим, да създадем семейства и да се впуснем в истинския живия живот, е редно да се позабавляваме. Така, аз си събрах багажа тогава, напуснах работа и с спестените си пари дойдох да живея в Англия. Няма да ви казвам как завърши всичко това, предполагам след като съм... станало е ясно, но да, поживях си тук известно време, не работих, защото живеех много добре в София и работех работа, която ме устройваше. Ако трябваше да започна тук на 20 години от нулата, трябваше да бъда опаковачник, все тая да опаковам продукти в склад, което на моето голямо детско самочувствие ми се струваше много подривно. И не го направих, затова пък с целия си акъл си изхарчих спестените пари тук. Да, след което се прибрах и се върнах на работата, която работих преди това. Но това не е важно, защото това е добър експириенс. Примерно, ако имам дъщеря, която направи същото, няма да казвам. Да. Така, гледайте днес, надявам се да ви покажа нещо по-интересно от града. Трудно е да снимаш в град, в който е ето така и почти всичко в момента е в ремонт и правят някакви неща по улиците. И е затворено, но пък надявам се поне експириенса, за който ви разказвам между кадрите, които вмъквам от Лондон, да е полезен на други пътуващи. Ние сме в хотел, за който ще оставя линк отдолу. Хотелът е в центъра, цената е доста добра, което според мен е супер за локация като Лондон, защото сме буквално в центъра на
на Трафалгар Скуер, което е страхотно, защото не ни се налага да хващаме метро за всяка една забележителност. Вървим си пеша по 1, 2, 3 км, действаме си ги пеша, което е супер. Метрото им ужасно мръсно. Да не кажа, че това е едно от най-мръсните метра, в които ще попаднете. Може би по-мръсно беше единствено в Амстердам, но там някакси си го оправдавам с нощния начин на живот. Тук поне няма повръщана свобода, но все пак е скандално. Така че, да, гледайте, надявам се днешния влог да ви е също интересен. Ето го. Това е някакво заведение. Точно спорехме с Методи колко е дълбока Темза, че да вкарат такъв голям кораб. Но живота в Лондон е относително спокоен. Рано сутрин повечето хора са на работа и все пак е делничен ден. Ето ги традиционните автобуси минават по моста, които са част от задължителните забележителности, които трябва да посетите в Лондон. И са в TripAdvisor топ 1. Не сме се качвали все още, но може би ще го направим. Така че гледайте нататък, нашата разходка продължава. Надявам се да ви бъде интересно. Това би трябвало да е възпоменателна, може би по-скоро, разходка на принцеса Даяна. Всъщност не знам, ще потърся информация да видя точно какво имат предвид. Защото в моята българска глава излиза, че по-скоро процесията е минала тук, но не съм сигурна дали е така. Може би не, може да е била любимата разходка на Даяна, но ще го проверя, тъй като аз много се интересувах от темата преди и също минах доста така книжки прочетал, гледах сериали за нея. Определено е забележителна личност била. Така, ние сме в нещо като Южния парк на Лондон. Методи не иска да влиза в кадъра, за да ви го снимава точно как изглежда. Но да, разхождаме се, сме тръгнали към Карлово. Опашките са чутовни, разбира се. Така. Би трябвало да започне, всъщност нямаме идея откъде. Но ако се ориентираме по повечето хора, може би е някъде ето там. Ще видим. На Карлово беше много интересен експириенс. По принцип е интересно, но час не мога да кажа, че си оправда стоенето. Почти нищо не се видя. Истината е, че хубавите места, на които трябва да застанете, може би идват хората в 8, не знам. Ние пак по-рано дойдохме и не успяхме да се фиксираме за топ локацията, от която да гледаме, но определено, ако идвате тук и сте за повече от 3 дни, то се заслужава да отделите време да я видите. Значи имам таланта да намирам книги и всякакви книжарници,
трифт шопове и така нататък за книги, където и да идем в чужбина. Така че сега ще разгледаме какво имаме. Ето го, Borough Market. Абсолютна лудница. За повече съвети как да изгорите като кучета в Лондон, последвайте ме. Днес е третият ни ден и честно казано сме минали за предните около 32 км пеша и днес сме много уморени. Сутринта тръгнахме рано, за да посетим Британския музей, но типично като хора без организация се оказа, че трябва да си резервираме посещението по-рано, не можем да отидем направо на място и да влезем. В крайна сметка самото посещение не е безплатно, ами ти даряваш конкретна сума, каквато желаеш, минимум 5 паунда. Да си запазихме слот за влизане в 13:20, мисля, че беше. И сега сме седнали в едно пъпче в близост до музея да пием по един аперол, тъй като и кафето не помага, за да се освежим и да продължим деня си нататък. Днес на Трафалгар Скуер има празник на Канада. Вчера има течеше подготовка, тъй като хотела ни е съвсем наблизо. Течеше подготовка, слагаха шатри, ще има сцена, концерти, храна, напитки и някакви такива неща. Така че по-скоро след обяд ще отидем да го видим. Като разбира се, един книжен любител, посетих 4-5 книжарници, за да видя какво се продава тук, какво е новото, какво е интересното. Харесах си няколко заглавия, но предвид, че съм само с ръчен багаж, няма да ги купя всички. Може би едно поне за спомен. Нямам кой знае какво е интересно да ви кажа. Между другото, всъщност имам. Храната, както споделих в първото видео, е много компромисна, но вчера попаднахме в индийски ресторант съвсем случайно, тъй като бяхме харесали ресторанта до този, от който ни привика собственика. В крайна сметка толкова много се наядахме, беше толкова вкусно, че ако обичате индийска кухня, ще оставя линк към самото заведение отдолу, за да може да го посетите, ако идвате насам. Наистина това беше най-хубавия биряни ориз, който съм яла. Аз съм страшен фен на индийската кухня, така че общо взето вчера толкова много се наядохме, че си легнахме, прибрахме си легнахме в 8:30 и станахме тази сутрин в 8:30. Така че да, ние вървим с 12 часово наспиване всеки ден. Ще не съм снимала от сутринта, но днес ще ви водя до края на деня с нас, ми поне до Канада Дея. Сега разбирам защо няма влогове от Лондон, в които хората постоянно да качват кадри от града, просто защото е толкова пренаселено, че е много трудно да снимаш влог и да вървиш по улиците, особено когато движението е обратно на това, с което сме свикнали и постоянно сме на коса да си путне кола. Така че да, гледайте нататък, ще има по-малко кадри днес, но се надявам също да сме полезни. Това е творческия пазар Covent Garden. В интерес на истината, до сега от всичките фенси места, това ми се струва най-интересно. Има различни творци, сергии с хоуммейд неща. И отново твърде много хора. Разбира се. Тук бяха и магазините на Dolce & Gabbana, Chanel, от срещната алея. Мале хора, това са телетависите от моето детство. Много е яко да ги видя на живо. Нямам никаква идея какво правят тук, но е много готино. Преготни са. Добро утро! Днес е последният ни ден и сме в Five Guys, защото от Париж насам аз се влюбих в този фастфуд и където и да идем, държа да минем през Five Guys и да ядем сандвичи.
В Франкфурт бяха ужасни, но там бях сложили твърде много кръги, според мен това беше проблема. Но сега ще пробваме Five Guys на Лондон. Ще ви държа в течение, защото тази храна е уникална. Сандвич е супер. По-добър от франкфуртския. Не е по-хубав от парижския, но е по-добър от франкфуртския, което е страхотно. Сега видях, че не съм сложила край на видеото от Лондон. Доста чакахме на българското летище на връщане, тъй като полета ни беше късно вечерта, пристигнахме през нощта в България. И така, не знам дали има достатъчно кадри, с които да ви разкажа и да ви обобщя нашата почивка. Бяхме там 3 нощувки. Не съжалявам, че отидохме, макар Англия определено да не е моята любима дестинация. Беше интересно. Не успяхме да видим всичко, но ние нямахме и огромно желание да отидем специално туристически, да посещаваме галерии, музеи и така нататък. Но ако вие сте били в Лондон, пишете ми отдолу какво най-много ви е харесало там, за какво бихте се върнали, дали бихте се върнали и изобщо как сте си изкарали. Толкова от мен. Желая ви успешна седмица, тъй като днес е понеделник и се надявам влогът да ви е бил интересен.